Един съвет от кака ти. Ако ти предстои да вземеш важно решение, ако най-после си се решил да направиш нещо, което отдавна искаш, но все се спираш, спри да търсиш мнението на всички. И вместо това започни да се доверяваш на себе си. Започни да се вслушваш в собствения си глас. А ако търсиш съвет, търси го главно от хора, които имат знанието и опита, които са преминали през това, което ти искаш да направиш или това, което на теб ти предстои. Не се допитвай до всеки. До всеки роднина, до всеки член на семейството ти, до всичките ти приятели, защото има голяма вероятност те да те объркат и да ти дадат грешен съвет. Ако те не са преминали през това, което ти преминаваш, ако те нямат никакъв опит в това, което ти се опитваш да правиш, би било трудно да те посъветват по правилен начин. И ако все пак се допитваш до повече хора, опитай се да балансираш решенията си с вътрешното си усещане. Какво ти казва усещането? Да направиш нещо или да не го направиш? Да предприемеш определена крачка или да не я предприемаш? Дори всички да ти казват, че не трябва да направиш нещо, понякога твоята интуиция ти казва точно обратното. И да, понякога грешим, когато се доверяваме на себе си. Но е добре да се научим да поемаме отговорност за своите собствени грешки, за своите собствени решения. Защото в такъв случай ние ще си бъдем ведомни и няма да обвиняваме никой друг, че ни е потикнал да направим нещо или че ни е спрял да направим нещо. Добре е да се научим да се доверяваме повече на себе си и на вътрешната си интуиция, отколкото на външният свят.